Здравейте хора, аз съм Ади. Аз съм Деско. Аз съм Дария. В днешното видео ще покажем всичко. ще показваме целия парк. Сега ще ви покажем целия площад. Ето го е площада. Мълчугари, ще спрете ли? Да. Сега ето това е детската градинка. И там И там сега ще отидем. И ще питаме госпожата дали може да ви покажем цялата детска градина. Отвътре, отвънка, навсякъде цялата детска градина. Окей, хора. Айде, чакайте само да обърна камера. Сега хора ще ви покажем детската градина. Елате с мен. Ама ти снимаш на Ти мислиш, че няма да си купа такова и телефон? Мислиш, че няма да си купа на 100% такова. Да може на брат ми ще взема. Гледай. Ето това е детската градина. Ето я и цялата градина. Това е градината. Това е брат ми, който се люля. Като Спайдърмен. Ето това е парзалката. Това са ябълките. И така. Сега ще питаме госпожите дали ще ни пуснат да влезем вътре да покажем. Хайде. Хора, госпожите от детската градина не ни позволиха да влезем, тъй че сега ще се люляме. Аз ще снимам. Тя ще снима, но с Деско ще люляме. Да. И да видим дали ще ревне. Стига да, Деско! Дали ще реве, ще разбере тук. Няма да люля. Чакайте само да обърна камерата. Айде хора, започваме! Сега ще люляме, ама... А ти ще изпусна това! Не, Госпожа ти каза да не люляте силно. Върна? Да. Хора! Дара се насра! Ама защото аз като държа... Чакайте сега ще обърна камерата. Собър. Хора, сега спираме видеото. Утре ще продължим. Утре не е ясно дали ще дойдат те двамата. Ще дойдем. Добре. Ако не дойдете, ще ви шумарам. Добре.